Здравейте, казвам се Георги Първанов и съм управител на Ситим и партньор в България Лонцио. Повече от година и половина си партнираме с платформата Leader.bg и с Биляна, нейната създателка. Изключително сме доволни от сътрудничеството, от изявите, които имах в платформата, от взаимната препоръка на интересни хора, които да бъдат интервюирани и компании, които са пример за успеха. Leader.bg е много положителна платформа за информация в бизнес сферата, без политика, без жълтини, без клюкини и аз се опитвам да следя всеки ден, да гледам какво ново има и за нас тя е един от най-добрите канали, както за намиране на интересни кандидати за работа, така и за потенциални клиенти. Много препоръчвам Leader.bg и като employer branding платформа, и като платформа за бизнес новини и във всичките аспекти и дай Боже да има повече такива светли примери като тях. Да сте здрави, весели празници и продължавайте да четете и да следвате Leader.bg.